300 юбилейно издание на най-стария турнир по карате Киокушин в България, Верея, се проведе в Общинска спортна зала Иван Вазов в Стара Загора през уикенда. Над преварата участваха близо 300 състезателя от 28 отбора от цялата страна. Стара Загора бе представена от спортен клуб Аскен. В тържественото откриване участваха представители на федерацията, изявени съдии, спортисти и много гости. Първи на тепиха излязоха 140 юноши и девойки, младша и старша възраст, за участие в държавните първенства за възрастовата група. След тях оспорвани битки започнаха мъжете и жените. Схватките излъчиха победителите, които ще представляват България на световното първенство в Япония. За Купа Верея пък се състезаваха 160 деца до 14 годишна възраст. Паралелно с турнира се проведоха и съдийски семинари.